Лучо, къде? Къде е Лучо? Абе, ей, ей! Как сме, Мани? Как си? Супер! А, имам една заръка за тебе. Питай. Искам като пусна клипчето, без да си го гледал, да седнеш да го гледаш с вашето. С вашето. Гледаме да ни бивате там оцеляли от редките видове, защото си вземате сега какви шитове, леко забиваме тук паници като в ММА. Живота ни е далеч, бейби, за добре. Не, смисъл, нищо специално не е, просто ще е важно за мен. Добре. Окей, благодаря. Благодаря. Та, добро утро. Брата, защо толкова висок? What? Окей. Та, добро утро. Мина доста време от последното видео. Капучунгус. Да си свърша рамбъла, който винаги почвам на всяко видео. Хонкай стария лъркала. Винаги трябва да внимавате за Хонкай стария рекламите, няма как. Та, за докато още гледат, ако изобщо гледат видеата ми, искам да съобщя на родителите на Лъчезар Аксиотис, че той пуши цигари. Той пуши цигари, да, да. Чухте ме правилно. Мисля, че това се дължи на липса на родителски контрол. Също така и снузи, доколкото знам и това не го знаете, но да, снузи си доста често. Алекси няма да идва на евента, което е супер, защото означава, че не трябва да му правя някакво кринч, джуджуцу, кайсен и... Между другото, за протокола, доста ми омръзна да ги правя, няма да ви лъжа, в смисъл... Наистина, вече... Вече не е същото, наистина не е същото. Може би искате да видите нещо различно, не знам, или просто имате не... имат някакъв фетиш към това, да гледат едно и всъщо всеки път. Всеки път, бърто, всеки път. Не мога, наистина не мога да разбера. Абсолютно не мога да разбера. Тук на екрана може да видите шизофренистичните съобщения, които момчил ми праща, които наистина не мисля, че извънземна форма на живот може да дешифрова. И така, днеска исках да остана в нас да играя Майнкрафт, но Косо ме накара да играя на националното, така че ще трябва да се постарая малко. Долното съобщение, Янки. Току-що слезнах на красно. Ще има през магазинчето в Натас, няма кафе. XD. Искаш ли нещо? Да идваш, иначе не. Моля те, брат. Да чакаме Манолчо. Ела до фантазията, мен. Нормален ли си? Идвам, добре. Да чакаме Манолчо. Иде? Здравей, аз ти казах, че съм пред тях. Майде, съобщих ти тази информация. What? Брат, ти каза... Брат, нормален, ти ми звънна... Ти ми звънна без 20, аз ако бях тръгнал, тогава нямаше да стигна. Бате... Изглежда бая добре. Мене ми изглежда малко тема, но те го става пълина. Добър ден. Ти си тук? Обичам тук. Много те обичам. Брат, искам да те поздравя. Ползваш най-добрите слушалки. На фоните, да. Абсолютно най-добрите слушалки. 15 лева за душата. Аз видях за 20. Е, ти се скам. Ти се скам много, болете. Майко, бах ти големия, да. Голема звезда с тема. Сърдиш ли се? Бръдна на снощи направили се, ма разбира се. Търса много отрова. Слъж се, майше трябва ставам, извиняя, ако такова. Ооо, прекрасен си обичам. Питаме, че? Да, да. Майко. Ми беше през цялото време зад мене и сега се мак. Как сме? Анев мина и ме подмина и не ми каза здрасти. Благодаря ти, Анев, няма да снимам. Супер. Трейс гай.
Не, абсолютен крейзи гай. Аз ще ходя и ще го обарам по газа, ще видим как ще му хареса. Да, абсолютно. На 2 часа си не съм. Той е много сумно. Радвам се, че знаеш какво правиш, като се запали камерата. Така е, искам да стана политик. Абсолютно. Ще използвам възможността, когато да се извъна Михаил Маджаров, лицето, чието очила забравих днес, след като той заиша на поморие. Пиле, съжалявам. Много съжалявам за очилата, няма да се върнем да ги взема, но съжалявам. А той как ще вижда гурки? Не, бе, те са слънчеви очила. А, добре. За дискотека. Окей, давай, разбрах. Е, брат. Е, добре, сега как ще дърпа путки, брат, what? Трудно. Трудно. Ще ти виша някой, е, пиле майна, пусни ми. Секунда. Искам да рейп на този чайл. Ей, шмарки, друг си взимате за напред. Мазда, ти му ви дава да ви е мед. С устата и са празда, ей, голи кави като сладолет. Мани, чай само да... Мазна! Личи си, че си на 8. Искам да направя едно обращение. Специални поздрави за Митаков Свищов, който днес няма как да е тук, защото е в Германия, но да е жив и здрав и още много дълги... Спечели си Star White IP и маскалена. Малко ли пари има? Поздрави за Митаков. Какво направим? За кое? Ето бих ти ми кавали му завиза. Здравей, подминаме. Като идваше. Еми, трябва да си пише деклиста, брат. Да, разбирам. Няма проблеми. Това ще го запомня само, да знаеш. Абсолютно ще го запомня. Да? Ти наш факт? Да. Той човек ще бие нас. Така. Не се бъм. Така е, взимам го с най-добрия дек. Мисля, че изнасилва живот, няма пък. Най-добрия дек. Не е бъд животното вече. Ау, да. Нали знаете, че не снимам клип? Знам. Значи искам да направя едно обращение. Отново. Курс за всеки... Лучезар Акшиотис. Всички те на метадон. Значи и джъч, курс за джъч, защото джъч... Как се обръща тази камера? Ползни, смисъл. Спри видеото. Значи курс за... Лучезар Акшиотис. В моя фейбър, значи трябваше да... Лучезар Акшиотис. Да бия аз и да влезна в топка. Не може. Няма си как да пуснах мира на Джейда и как не дадох.